Здравейте, сега ще ви покажа как да построите едно лего оръжие. Първо, сложете няколко части, които да съвпаднат на ръката ви. Ето, аз съм избрал. Вместо да ви обяснявам, ще ви го покажа. Сега сложете на дълга част една част 8×4. Сложете я точно на краят. Така. Само да намеря частите. Сега поставете една част ето тук. След това сложете пак едни четворки, само че да има разстояние едно купче. Повторете тези две стъпки, само че да няма дупка. Да няма дупка, просто сложете частите отгоре. Ето така. След това вземете една ето такава част и я сложете като капак. След това сложете една ето такава част най-отпред, която ще държи ластика. Ще ви трябва малко по-широк ластик. Хванете го отдолу. Завъртете го отзад. Стигаме и сложете ластика ето така.
Трябва бързо да избягна. Не, да се върнем обратно. Как ти не говориш? Не, аз съм онзи, който държи ключата на унищожението на Арго. Напълно ти побилува. Бяха оставите ги малко. Да, Арго наистина е много силен. Но с меча на баща ми и силата на справедливостта мога да сложа край на тиранията му и да освободя всички, които е помнил. Доверете ми се, моля ви! Трябва да ви се получи нещо такова. Сега вземете една от тези части на Лего Техник. И я пъснете в дупката. След това вземете тази част. Махнете за малко частта от Лего Техник. И пуснете частта вътре и отново го сложете. И оръжието е готово. Само че ще ви трябва нещо по-дълго. Например, ето тази част. Отново я. Джак, има едно нещо. За това как те предадохме. Ето така. Това е напълно непостижимо. И сега гледайте към стената. Знамите на Арго стигат надалеч. Дори и чистото сърце може да бъде потварено в неговите ръце. Да. Никога не е имало машина на времето, нали? Търсенето ми ще продължи. За да стреляте, просто дръпнете ето тази част и от пластиката ще се изстреля автоматично. Това беше всичко.